Днес стоим на земя, която не е просто къс от българската карта. Тук всяка улица, всеки камък и всяка петия пръст пазят памета на хора, които предпочетоха свободата пред живота и достоинството пред страха. Панагюрище не е само град на историята. Този град е съвест на България. В годината, в която отбелязваме 150 години от Априлското въстание, нашето събиране придобива особена духовна тежест, защото паметта не е само спомен, паметта е дълг. Народ, който забравя своите герои, постепенно забравя и себе си. Ето защо днешният събор на запасното воинство не е просто среща на поколения офицери и родолюбци. Това е жива връзка между миналото и настоящето, между сабията на априлеца и пагоните на българския офицер, между саможертвата и служението. Светата църква винаги е гледала с уважение към онези, които пазят народа, отечеството и мира. Защото истинският войн не е човек на разрушението, а човек преди всичко на дълга. Не човек на омразата, а на жертвоготовността. Затова и Господ Исус Христос казва в Евангелието: никой няма по-голяма любов от тая да положи душата си за своите приятели. В тези думи се съдържа и висшият смисъл на воинското служение – да поставиш общото благо над личния интерес. Днес виждаме сред нас хора, които през годините са носили честа на българската армия. Хора, възпитавани в дисциплина, вярност и отговорност. Сред нас са и офицерите от Випуск Априлски 1876, за които Панагюрище остава не просто спомен, а част от тяхната младост, клетва и съдба. И може би днес, сред десетилетия, в сърцата на всички отново звучи онова мощно ура, което някога е огласило небето над този град. Но всяко поколение има своето изпитание. Днес България не е призвана към въоръжено въстание, а към духовно пробуждане. Нашият народ има нужда не само от силна армия, но и от силен дух. Има нужда от честност вместо корист, от единство вместо разделение, от вяра вместо цинизъм. Защото една държава може да бъде разрушена не само отвън, но и отвътре, когато изгуби своите нравствени устои. Затова примерът на априлци и на достойните български офицери остава нужен на всички и днес. Те ни учат, че любовта към родината не е шумна декларация, а тихо и всекидневно служение. Да пазиш паметта, да възпитаваш младите, да не се срамуваш от вярата си, от историята си, от българското си име. Колко символично е, че на този събор има и слово, има и песен, и книга, и войнишка трапеза. Защото народът живее не само с оръжие, а и с дух, с култура, памет и братство. Народът оцелява, когато умее да бъде заедно. Нека днес, в този ден, сведем и глави с благодарност пред всички знайни и незнайни герои на България, пред априлците, пред войните, пред всички, които с труд, подвиг и саможертва са изграждали нашето Отечество. И нека се молим Господ да пази България, да пази българската армия, да пази нашите семейства и деца, да пази мира между хората и да ни дарува мъдрост
за да бъдем достойни наследници на онези, които преди нас са обичали тази земя до край. Бог да упокои героите на България. Бог да благослови българското воинство. Бог да пази България. Амин.